А за диагноза или пък за пробуждане в българската политика ще си говорим след изборите. Гостите, които сме поканили, са не случайни. Стойчо Керев и доктор Гергана Николова. Не, не, здравей. Диагноза или пробуждане? Ами диагнозата е ясна. Седми път се опитваме да се направи нещо. И аз си мисля, че ако един човек седми път с един и същи медицински проблем на лекар, той отдавна ще го сменил този лекар. Диагнозата е тотално недоверие в тази система. И аз разбирам хората, които не отиват да гласуват, защото те не виждат защо да го правят. Правим едно и също и получаваме един и същи резултат. Защото политиката, която ние слушаме и това, което чуваме от екрана, е негативна. Тя е какъв е Пешо, какъв е Гошо и какъв е еди кой си, а не това каква е моята политика, например, в областта на здравеопазването. И ще се върна назад в една далечна история на един южен град, в който аз съм се родила, град Петрич, през октомври 1925 година, във връзка с един пограничен инцидент, който се нарича Петрички инцидент, и убит гръцки войник на територията на България, се дава заповед от един генерал, който се готви за избори и решава, че по този начин ще спечели изборите, като използва тази карта. И без да се обявява война на България, генерал Пенгасов нарежда дивизията от Сяр да влезе в България и да се започнат действия срещу страната ни. 10 села много бързо падат под действията на гръцките войски. Тогава Петрич се организира и 4000 доброволци успяват да задържат гръцката армия, да отблъснат. Петрич не е превзет. 15 000 човека са принудени да са бежанци в този момент, защото 7 дена се водят военни действия. България се обръща към ОНЕ. Обединените нации казват, че Гърция е нарушила законите и правото и осъждат Гърция да плати репарации, да плати пари. И от тези пари, които е трябвало да дадат на Петрич, на хората, които са водили тези действия, на тези, които са защитили държавата си, родината си, семейството си, земята си, е трябвало да получат обезщетение за това, че са загубили реколта, добитък, че са убити 19 човека. И тогава, знаете ли какво решава какво? Петрич? Петрич решава, че той няма да вземе парите. Духът побеждава над материята. Бедните, тези, които са нямали нищо след военно време, казват, ние ще построим училище. Решават всички пари, които получава града, да бъде построено училище. Училище, което съществува и до днес. Според вас, това е хората, които могат след себе си да повлекат други хора. Хора, които правят нещо добро за останалите, за обществото. Добро, което съществува и оставя през поколенията, през годините. 100 години след това училището съществува. За тези хора всеки би гласувал. Разбрах ви. Само показваме, докато разговаряме с вас, и Атанас Зафиров, който в момента изпълнява длъжността лидер на БСП. Господин Керев, ако се хванем за това, което каза доктор Николова, според вас нашите политици училище ли ще се съградят или ще приберат парите? О, искате толкова рано, още в 11 часа, да подкарам нецензурните си изрази. Давайте, ако държите на това, с най-голямо удоволствие. Хората спряха да гласуват, защото всички тези, които от сутринта показвате, изразиха по най-безцеремонен начин не отношението си към всички нас, а отношението към собствения си възход. За мен е абсолютно предателство спрямо всичко това, което и доктора разказва, и четем. И ние обикаляме страната и с нашия филм и представяне на книгата и виждаме, че на хората им е дошло до тука. Добре, че в България оръжията са забранени, защото нищо чудно до сега да имаше поне десетина политици застреляни. Застрелваме ги с това, че не гласуваме, но по този начин застрелваме себе си. Кажете обаче, технологиите биха ли могли да бъдат решение? Виждаме, че вече в страни като Нова Зеландия, в Англия имаше такъв случай, в Дания, вече има политици
изкуствен интелект, машини, които изчисляват какво иска избирателя и им го предлагат така, че той да е доволен. Това е решение ли за България за всичко, което видяхме? Започвате темата, която присъства във филма Пробуждането и в книгата ми Пробуждането. Да, в България е крайно време изкуственият интелект да завладее политическото пространство поради една проста причина. Според мен той ще се справя в пъти по-добре от това, което виждаме. И за това, докторе, хората не гласуват. И за това им писна. Мога ли само набързо да кажа градовете, в които ще бъдем? На 7 ноември сме в ФКЦ Варна. След това на 12 сме в Франкфурт на Майн. На 29 в Бургас. На 30 в Несебър. Много информация има в нашата фейсбук страница. Сега се връщам на това. Изкуственият интелект е най-голямото страшилище за всички нас. А ако ние наистина опрем до изкуственият интелект, то по-добре да закриваме света. Технологиите обаче много са помагали в медицината. Според вас могат ли да помогнат и в изборния процес? Изкуственият интелект срещу естествения такъв. Липсва нещо много важно. Липсва емпатията. Липсва човещината. И не виждам как може да помогне изкуственият интелект в нещо, което мене безкрайно ме поразява. Ако сега в този парламент влезе 10 партии, ние ще видим 10 заместник-председатели. Един председател и 10 заместник-председатели. Вече ще станат като една студентска скамейка. Избираме едни хора, гласуваме им доверие, влизат в парламента, не могат да си изберат председател и да има двама заместник-председатели. Ма как може да имаме 7, 8, 6 заместник-председателя. Добре, как работят тези хора? Какво значи аз не харесвам Иван? Ма хора, ние не сме ви избрали там да се харесвате. Ние сме ви избрали за да работите. Вие трябва да отидете да защитавате. Най-голямото престъпление срещу всички нас, срещу всички тези хора от среща, е безидейността на това да загърбиш личния си интерес и да направиш така, че да буташ държавата да напред. Да чуем обаче Атанас Зафиров сега. Два пъти президент, успешен на България, излъчен от БСП. Гласувах, за да върнем държавата на хората. Гласувах, защото трябва ясно да кажем на българските граждани, че всеки глас е важен и всеки трябва да упражни това свое право, за да не позволява друг да решава вместо него. Гласувах, защото България се намира в тежка криза. Икономическа, политическа, социална, морална. И е време за решение. Време е да построим една по-различна България. Време е да дадем нова надежда на хората. Гласувах за коалицията, която показа, че в време на държавен разпад, в време на духовна нищета, може да има и по-различен модел на поведение, на консолидация, на надграждане и на даване реална алтернатива на гражданите. С кои партии бихте се коалирали в следващия парламент? Аз традиционно гласувам на хартия, защото смятам, че така възможностите за манипулация са по-малки. С кои партии бихте се коалирали в следващия парламент? На този въпрос ще ви отговоря, след като първо видим какво е желанието на българските граждани, дали въобще ще има коалиция. Ние не знаем какви ще бъдат резултатите. След това, когато се допитам до нашите колективни органи, партийни и коалиционни, и когато видим има ли някаква покриваемост в политиките. Да, чухте Атанас Зафиров от БСП. Следим, разбира се, и резултатите, но това малко по-късно. На финала на нашия разговор ще гласувате ли и какъв е вашия призив към тези, които не искат да го правят? Аз ще гласувам. Призовавам всеки един, който иска да живее добре и всеки един, който иска да каже нещо, да го каже пред урната и сега, а на политиците ще кажа, бъдете като българските лекари, които всеки ден задгърбваме своите лични проблеми, драми и незгоди и отиваме с гордо дигнато чело да лекуваме хората. Не искам фалшив живот, искам истински. Доктор Гергана Николова и Стойчо Керев, за мен беше удоволствие, а сега е ред.